Nuova attualizzazione Brawl Stars. Ajde! Наистина има актуализация. То бяха по-малко от 2 секунди, докато са такова цялата игра. Окей. Нека да видим разликите за сега и ще вземем Стю. Стю ще вземем точно така. За сега няма никакви разлики. Като цяло няма никакви. Има нов чалендж! А, Ghost Train Challenge. Оу, мега бокс спрей. О, май гад, това наистина е добро. Айде, ще го минем. Както знаете, аз всичко минавам. Има мега боксове на крата и че... Разума 64 игра, о май гад. И да. О, нови квестове! О, Max Reward 653. И да, днес ще вземем Стю. Ръзама 64 мекани, нямам никаква представа кой е този. Ти кой си бе, човек? Добре, аре ще те поканя като. Днес ще вземем Стю, както ви казах. Стю! Супер! Окей, имаме нов герой. Нека да го намаксуваме. Ще му дадем няколко точки. Три пъти ще му купим. И така, аз съм тук богат, тъй че ще не се погледа. Така, нека го апгрейднем с чуто. Пети левел. Окей, ще играем с Стю. И да, хора, просто ще имаме в чаленджа съм. Ние ще го минаваме. Има нови квестове, what? Окей, айде да започвам. Махам си фейска марева, брат. Ясно, брат. Ще играем. Ще флексваме ли? Ясно. Махни от това куче. Не знам кой е писал ми така. Така да ека видим Стю колко е добър. Днес не е добър. Днес не е добър Стюто, хора. Ох, аз ще умра. Окей, този беше... А пък и Ники Про вкара. Не! Па-па-па-па-па-па! Не, умрях! Стю е добър герой. Наистина, Стю е доста добър герой. Не! Как ще да се пробвам да вкарам хора? Не знам, ще ни вкарат сега, защото сме на празната. Миша охрани... А! Добавили са звук на бото, като пуска такова.
Добре, имам ултимейт. Имам ултимейт. Подай, ако ще подаш, фак. Фак, оцели ме. Айде! А, тото е било последен гол ли? Не знаех. Хора, бъс е добър герой. Така да Стю. Стю е наистина много добър герой. Окей! Играем с... Би трябвало това да е Виктория Печева и с Ники Про. Много ви благодаря за 300 абоната. Вече един абонат го дигаме сигурно за 5 минути. Всеки 5 минути. Така да 10 абоната зихнахме за една вечер. За един ден да го кажем. Добре, аз ги подпали, но Ники Про вкара. Easy game! Стю е много добър герой, хора! Стю е много добър герой! Някой постоянно ни гледа. Браво, Ники! Ники Про HD, брат. Easy game! 24 купи Стю! За няма 5 минути. Ако всяка минута дигаме по 24 купи, това ще е много добро. Добре, така да е. Така да е? Давай! Хубавото е на Стю, че само с една атака се зарежда ултимейта. Примерно целваш го и веднъж ще се зарежда това, което е мега якото се го направи. Е, умрях, иначе ще да успея. Е, някой вече си е взел пинчето, много ясно, брат. Аз все още като пълния бот не съм. Тази игра толкова чисто, бро. Така да аз играх преди чалинга. Видеото ще го кача днеска. Да, много сме слаби. Няма нищо, ще може да я обърнем, има шанс. Е, как може бе, братко бе? Как това е възможно? Давай, можеш. Умири, бе! Умири, бе, чек, бе! Умирай, бе! Умирай, бе! Има време за обрат, така че... Браво е, Ники! Браво е, маняк! Джакито умира.
Окей, окей, гоу! Мали, как ми изкликнах, братко? Много тежко ми изкликнах, но си минахме единия квест. Окей. 32 купи дигнахме лесни. Нека видим кой не влиза от няколко дена. Нема такъв. 24 дена! Тато и май го ворача. Окей, хора, после ще правим анбоксинг. Направо ще правим анбоксинг, хора. Така че да. Украина. Дори не се пише така. Украин се пише на английски. Кой ни гледа по дяволите, ми е много интересно. Айде, аз загинах. Много добро, наистина. Не, как можете? Толкова! Брат, как могат да имат 0% скил, брат, ама да имат 100% лактия, брат? Честна играта. Скам. Скамър дец кампера, брат. Не, братко, мой, защо? Не, братко, това беше нечестна игра. Двама ни гледат. Кои са тези двама, братко? Е много интересно. Аре, бе, брат! Няма загубим по такъв начин. Не, братко! Не, братко! Не, това не е истина! Подай! Браво на вас. Фак! О, минах си квестовите, хора! Как знаеш, че... Ники, как знаеш, че имам квест с Бони, брат? Фак. Имам квест с Бони. Как знаете, че имам квест с Бони? Не ми се играе вече баунти никога. Симс! Окей! Съгласен съм да играем с Емз. Съгласен съм! Yes, boys! Днеска е доста яглен. А, ще си празник, хора! Честит празник! Днеска ще се опитам да кача две видеа. Едното от вчера, когато беше Хелоуин. Ама кой го празнува този празник? За сигурно всички мои съученици, но не и аз. Защото аз не съм американец, а съм руснак. Така да е. Просто не мисля как простичи, като отговори. Давай играй! Три удара! Не! Хора, не знам, никой не
празнува Хелоуин. Пишете дали празнувате Хелоуин, аз не. Но искам да ви питам още нещо. Не, убирам! Помощ. Празнуват, да, честит празник за деня на будителите. Нема игра с Бони, ще игра с МЗ. Бре, нека видим тия тъпи скинове, брат. Така, хора, честит ден на будителите, на книжността, на всички онези, които са направили нашата писменост, на Пейси Хилендарски и на още други, но им забравих имената, така че честит празник. И да. Аз умрях. Не ме питайте защо го правя това. Много е странно. Знам. Не, братко! Арева, брат! Окей, мисля, че така сме добре. Има нов мап, няма значение. И да! Пишете, тренирате ли нещо? Защото аз да. Добре, аре ще избера и аз дай на майки. Да флексвам просто, да флексвам, като те ще ми флексват с динамити. Ба-ба-ба-ба-ба, о не-не-не-не-не-не-не-не. Аз съм ласен и съм сега харен ден. О, давай, играй бе, човек! Брат, разумато не играе, бе! Аре бе, брат, какво става? Брат, тя разумато не играе. Той лагва на куче, сигурно. Да, брат, естествено! Аз няма игра тази игра, то няма смисъл. А, браво! То... То не е много яко да играте. Умри твоята кожа, мръсна, бе! Умри, бе! Умрете, бе, животни мръсни, бе! Умирайте, бе! Да в мъки да умирате, вашата кожа, бе! Някой друг да вземе топката, не мога аз. Не, брат, как ни изнесоха всичките, бе, братко? Не, нищо, сори. Просто разбирам, че ви забива играта. Че ви забива играта, разбираемо е това. Ай, някой да ми подаде, ако може. Такъв вариант. Аре, бе, брат, what the fuck, то, дай на майки, сбърте неговата кожа, бе. Умри твоята кожичка, бе. Давай, Ники Про. Можеш, момче. Давай! Давай, моето момченце! Давай! Айде! Сори, аз съм 64, ако си Виктория Пенчева, не знам просто...
който и друг да и се извинявам, защото някога много се измерва на тази игра, няма как. Хайде! Аре, бе, брат, what the fuck? Как ме убива той, а гледайте го, той спави на куче! Той е аутуеймър, той е лъкист! Той не е скилър, той е лъкист плеер! Гледай го, той е вирато! Не е умрял нито веднъж. Така ли, аз го убих няколко пъти. Не! Ники про HD! Той никуде, ама каре. Умрете, бе, животни, бе! Ай, натиснахме ги, давайте! Дай, Ники про! Дай, вкървай! Вкървай! А така, бро! Айде! О, 203 купиемс! Вау! Окей, няма значение. А? Win 20 battles по 2 куп. Team бонус? Окей. 602 купи. Браво, бъс. Честито. Аре, бе, брат. Сори, брат. Сори. Просто сори, искам да играя. Просто не искам да губя 10 минути, в които му играя. Извинявам се. Някакво направя. И този ще ме препляска. Блед, Никита. So sorry, бро! Happiest Index. Аре, бе, брат, аре, бе! Брат, защо тази игра е толкова кирлива? Що не е пропусна, бе, братко? Щеше да е много яко. И сега няма да учим, ей така, може, че има. Да, и това сега ще ме стънне и ще ми пусне бомба, в която аз не знам как ми умрях. Не ме убивай, плиз! Не ме убивай ти! Не бе! Аре, бе, брат, what the fuck? Аре, бе! Пате, те са много досадни. Гледай го, дай на майка ни се спря! Аре, мрете, бе, животни! Аре, мри, бе! Аре, бе, чили, бе! Чили ще ми се правиш тук, бе! Ела, бе! Ела, бе, Мортис! Ела да видиш как се прави, бе! Ела, бе, ела! Много благодаря. Благодаря, че ще ме препляска. Това звучи много грешно, но какво направя? Той идва и ма би като куче. И що само мене? Той има ли въобще смисъл да играя? И как не се хвана за стената? Това е много хубав въпрос. Супер сел, защо не даде на Нико Про? Да, мерси, играч си толкова досадна. Ду. Дай ду, като искаш. Ще играем ду. Нека видим картата. Гъс. Не е мстай. Играем. Ще правим анбоксинг в това видео. Уиу! Това е ревото призъм. Няма ни значение. Па-па-па-па-па-па! Не умря той, бе! Па-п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 а
Брат, този бой е досаден. Няма никой човек. Добре, няма нищо. Сори, че съм агресивен, просто в Ростърс. Толкова отвратително. Не тръгвай! Има бомби! Еми аз като говоря, не приказвам. Нема нищо. Ба! Това боли! Това боли много! Това боли много! Ба! О, аз го тире. Ох, това боли. Бъде, аз не мога го дочна тоя. Той е досадняк мръсен котски. Кот е много добър в някои моменти. Не, кот бъде любим герой, естествено. И сега гледаш на чаледжа, брат, пада ми се Леон. Това е невъзможно. Да, естествено сега би влезе човек. Естествено ела влезе. Аре някой може ли помощ? Може ли помощ? Мале, аз не мога разбира защо съм толкова агресивен, че е каза, че откача, бе. Тая игра е много досадна. Значи, брат, как да го убих до сега, човек? Аз му набих 50 пъти. Сори, Ники, бро, гледаш това видео, просто играта е много досадна. Ай, ела твоята кожа, бе. О, Бойко Борисов ми дойде в гръб. Това било странно звучено, какво направих. И оня бос, дето искаше да ме убие. Айде, умирай. Бягай! Не, влизай, моля те! Бързо! Бивай го! Браво е! Машина! Браво на тебе, ти си добър! Просто аз с тебе играя, затова... Айде! Умирай, прибо! Айде, ботки! Е, това е easy win просто, няма какво говорим. Остави! Браво е! Окей, минах си квеста, вече мога да не игра Sims. Но по принцип сега трябва да играе с Бони, която не е дала добра да тази карта. Може и да е добра, се отделязвам. Ба! Ем се много щупена. Тук има някой, видя го. Умираш! И те умират? Всички умираме? Просто всички умираме. Маля, това беше много бързо обаче. Давай, Ники, про! Това беше много бързо! Игра беше в другото! Аре, брат, what? Кво се случи, бе? За 10 секунди съм изигра цялата игра, what? Това не е възможно. Той да е световен рекорд със сигурност, брата. What? Това беше много бързо. Не знам как обаче стана. Па. Взимам ги. И как ти губи? Глед сега тая. Глед ги. Как ще умрат? Окей, това беше елементал просто. Това беше просто елементал. Това
беше най-бързата игра, сигурно, която аз съм изиграл. По принцип аз би трябвало да имам световен рекорд на тази карта, защото като малък играх, просто отступихме една кутия с моят отборник и всички други се самоубиха. Easy game! Браво, Ники! Окей, ние трябва бием да захилваме всичко, а правим. Но вече нямам кое с Емс, което не е добре. Окей, нямам нищо. Добре, център има една кутия, това не е много. Help me! Тъпа игра. Та игра е много тъпа. Защото пуска някакви пълни рандами, брат, които са бати господите. Бягаш! Браво на тебе, не знам как това го изигра толкова добре. Няма ни значение. Това беше много страшно. Бягаш, ултимейт! Няма нищо. Няма значение, поне сме второ място. 3-6 купи. Easy game, просто easy game, просто. Не мога да кажа, че това не беше easy game. Добре, реши релоуд на квеста за Бони. Надушал да! Брат, играта ме обожава, разбирате ли го това? Играта ме обожава! Играта просто реши да ме обича и да ми даде квест за Dual Showdown. What? Окей, хора, спремам боксинг! И да видим какво ще падне. Добре, един удар. О, това много бие. Това много бие. Ох, това боли. Бам. Аз ще я убия. Убивам я. О, убих колет, хора. Убих колет с гъст. Това не е... Не знам. Не дей бега! Чакай да ти пусна. Ще ти пусна шилд. Като влизаш в някой, ще ти пусна шилд. О, този е ботка. Ама аз не мога го оцеля. Бате, гледай го, той се мести като. О, това беше много болезнен удар. Това е много напечено. Дабл Примо и Нуан. Ким. Не, братко мой, как това? Как ми умряха тези, ле? Добре. Значи трябва да се хилвам. Yes. Добре, много хора са кефи, защото напързо ще минем чаленджа. И то е утра бързо със сигурност.
Аре, може ли аз тук ще умра? Аз ще умра. О, майко, какъв съм снайперист. Ай, влез ми, маняк. Лаве, влез ми. Влез ми, бе. Влез ми, бе, маняк. Ай, влезте ми, бе. А, кошикаеш? Ела, мишка. Ноп. Мишта ти им, бе, брат. Нали гледаш, сега ще препласкам, бе. Чай да помогне на Ники Про. Не ме убиваш, Ники Про, бе. Умирай, бе. О, не. Не! Аз хубаво го убиха, ма аз и аз умрях. Добре, значи... На тази карта ще играем аз. Окей, хора. Напим маничко вода. Мерси, пич, мерси. Жив и здрав. Аз не знам, че мога се хилна. О, не. Yes, boys. Ай, скочи, бе. Нали си мъж, бе? Ела. Нали си мъж? Ела, помощ! Убиваш го. Не играй с Шели! Това е просто да не загубиш куп. Няма значение, хора. Благодаря ви за 310 абоната, ако вече не са станали 312, защото... Да. Ще играем ли? Да. Да, остави ме, аз ще се отива, че отива и център. Чупи кутиите просто, не ги чакай. Не ги чакай. Да, аз умра. Кво ми са ти имваш, келеш? Е, сега ще виж. Какво ми си ти имваш? Е, сега ще виж. Убиваш го. Ех, твоята мама мръсна, бе. Не го изиграм много добре. Добре, не играй с Шели просто. Просто и си избери някой друг герой, като бъс. Но каучи играм. На нокаут с гъс. Айде играм. О, хора... So interesting. Carol is my name. Reality is night. I am a creature of the night. I don't love it. Знаешь,
ще умирам. Те ще умират, но какво да ми се направи? Не влизай, не влизай, не влизай, не влизай, не влизай. Не бе, не дей бе! Толкова ли си тъп бе, брат? Гледай го, той още... Той му влеза, брат, и ще умре! Мале, този е просто... дъното. Нико пропази самолета. Морчеса им е бот! Това е много добре! Морчеса им е ботка, това е много добре! Да, ма... Хрома е мега досадния. Той ме харесва, ме. Айде! Easy game! Хубавото е, че имат бот в отбора. Ай, така ли ще влизаш на нашите, бе? Айде, easy game! Бре, трябва да бият демидж. Какво мога да бият демидж? Ай, се стиши, проми. Там може да се получат нещата, къде я знаеш. Да, нашия просто влезе като да ги убива. Това е много интересно как стана. Как не го оцелват, what? Убира? Браво! Ох, това беше много риски. Не! Човек! Умира. Да, брат! Да видят колко е хубаво. Дай да видим колко ще сме добри така. Те са ботове! Те са ботове! Yes! Или пък не са ботове. Ще са под много такива герои, само ботовете имате за това. Аре бе, ръща! Браво бе, ръща! Добре, аз му го хилнах. Аз го хилнах много добре. Аз много добре го хилнах Ники Про. С това как се нарича на му знамето.
Добре. Не, как не го уби? Не, бягай, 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 бягай. Сега гледаме битката между Громи. Е, синия, червения е опримо. Кой ли ще победи в този напрегнат матч? Е много интересно. За сега Ники Про има голямо предимство, но дистанцията на мапа се смалява и да видим какво ще може да се направи. Ники Про дали ще направи нещо добро? Какво направи Ники Про? За сега много добро и почти. Не, Ники просто за малко умря, иначе щеше да побери дуела. Много тъжно, много тъжно, но поне се пробва. Добър матч. Кабум! О, аз губих! Аз губих! Хайде, бокки и лека! Хайде, но сме добри! Добре, последна игра. Добре, хора, аз този път почвам да минавам квестови. Почвам минавам квестови, хора. Сори, Ники, играх на 40 минути, това е достатъчно. Искам да си мина чаленджа. И да взема нови пинчета. Окей. Това ми се получи. Yes! Не! Easy game. Не, аз умрях. Баба Джоджо. Баба Джоджо, не умирай, моля те. Girls Weekend Dangerous. Girls Weekend Dangerous, bro. You can spell refund. Айде, айде, айде насте. Браво е. Easy game. Просто easy game. Просто easy game. Поминахме си първото нещо. Което е пин. Имаме нов пин. Вау. Нагром нов пин. Това е неочаквано. След това ще имаме спрей 600 точки. Пускаме! Окей, Карл е добър герой. Джаки също е добър на тази карта. Това както казва Бен Тим.
Това го чупим и умираме. Като цяло е това процедурата. Чупим и умираме, за жалост. Е, сега ще видим. Сталина на вас! Сталин! О, серенде, детруси. Ган писи! Ган писи! О май гад, ган кюб! Рифън! Айде! Много сме добри хора! Бомба! Бомба, NPC! Бомба! Умираш! И аз може би ще умра. О, нещо, съм пълен господ на тази игра! Айде, бойс! Изгейм! Изгейм просто! Хора, аз просто 8 бита го направих на сол. О, ню спрей! Хора, имаме нов спрей! Вау! Имаме нов спрей, Hot Zone! Тука избираме Ems. Не си чу става. Избираме Ems. Добре. Избираме тия гънфи и нека видим какво ще се случи. 600 точки, които ще ми помогат много. А така, браво, браво! Гейла ни е добър, просто аз умрях и си използвах гаджета за нещо. Като цяло, да. Не успел рифън! Какво ми се случва на мене, бе, брат? Хора, аз съм много добър на тази игра, разбирате ли това? Аз съм много добър на тази игра. Добре, това беше добро от моя страна. Просто хора, виждате как се играе на Hot Zone. Е така, просто се чилвате на куче. Аз просто убивам другата ми. Браво на нашия, браво на нашия. Това е много добро решение от мен. Нашия, мисля, че ще победим тази игра. Но това не е много сигурно, защото аз убих Емза им. Нашите, ако се съберат в ръце, може и да направим нещо, но за сега няма никакъв ефект, защото може и да ни бият. А не, нашия се стигна много добре. Нашият е много добре в този случай. Добре? Добре? Мисля, че това е уин! Браво на нашия отбор, хора! 600 точки! 600 точки, разбирате ли това колко е яко? Следващото е New Spree! Охо, хора! Много се кефи, ще видим чаленджа! Това е невероятно! Добре, аре, нашите ще правят ли нещо? Защо сте избрали Нани? Защо сте избрали Бони на тази карта? Вие вредни сте с музика, бе. Yeah.
Они, они, аз умрях. Знаеш, табони ще направили нещо, защо знам толкова малко си пусна от умейта, сега да те убият. Или пък не? Спит с две. Стой 12, то останавам, стой 12. Това е предназначение, че трябва да умре. Така да е, това не сте ми, не сте чули моят призив за умиране. Никога. Да, аз ще умра, обаче няма, няма никакво значение. Всъщност има значение. И то е много голямо. Не, братче, не бият ли, бе? Аре, схващайте се в ръце, бе, нашите. Какво правите, бе, брат? Нашите, какво правите, бе? Айде, влизайте, съберете се в ръце. Аре, бе, нашите. Брат, спите ли? Те ще ни бият. Аре, бе. Те ще ни бият, брат! Гледай ги, те спамят! Аре, брат, нашите, влизайте, бе! Влизайте, бе! Брат, скочайте, бе! Влизайте, бе, животни! А така, браво, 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 браво! Браво, машинки, браво! Браво, браво, а така, браво, браво! Айде! Браво на вас, бе, хора! Браво, бе! Не спрей, бе, хора! Не спрей, бе! Де са ми спрейовете? Айде! Изи! Добре, на нокаут пускаме вече. Точно на тая карта, брат, ще избера Пайпър! Що тут? Що не? Това ще изберем, това ще изберем, това и това. Значи за бигбокса няма да си пускам фейскам, но да. Ще си пуснем за мегабокса. Окей, горе-долу съм съгласен и Брок е добър, тук тъй, че... Бам и бам! Изи гейм! Просто изи гейм! Изи гейм! Изи гейм! Тя се отказа от живота! Айде, брат, ние ще победим чаленджа, акшали! За няма 20 минути. Так? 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 Добре, Пайпера има ботка. Ботки лека. Много е добър нашия тим. Много се кефе. Бигбокс, хора. Бигбокс. Нищо. Няма проблеми. Нека пуснем за мегабокса. Хора. Последен стейдж. Последен стейдж. Пускаме. Не минаваме чаленджа като цяло, да. Не видях героите. Мисля, че имаше Пени и Едгар. А, има и Брок. Окей, това го пише. Так. Так? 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 А, умирай! Умирай, ботка! Загуби в тази игра. Той има и загуби. Аз заврех. Аре, ле, аре, ле, ботки. Нали, ле? Аре, ле. Ко стана, ле? Ко стана, ле? Ко стана, ле?
А, какво стана? Аз ви питам. Какво стана, бе, боткове, боти... Ботове. О, не! Аз останах само аз ли, бе, брат? Аре, бе! Брат, само аз ли останах? Защо? Къде са нашите ботове, бе? Имаме загуби, което означава, че ние ще минем чаленджера. Ако сега, брат, късмета ми изневериш, е много гадно. Как ме сърбира ката, брат, не мога да се почеша. Елаче. Правим так. Так. О, цели го. Ау. Бум. Бум, шакалака. Елате. Ти си бокс, ти си съкръстила бок, но аз ще умра. Аре, бе, брат, нашите къде стоят, бе, човек? Те умират. Аре, бе, брат, само аз ще игра тая игра. Ай, джи. Мале, това как щях да умра. Фак. Не го оцелих. Изи. Айде! Ко стана, бе? А, ко стана? Big one problem. Проблем е, аз убих Емза, което е хубаво. Мале, то как ми излезе, това беше много крип. Давай. Убиваш ли? Убиват? Так! Гледай сега. Так! Yes! Минахме чаленджа. О, господи, това беше... О, минахме си квеста на това. Супер. Изи. Имаме мегабокс. Нищо, но... Да, аз просто знам какво ще ми се пане. О, Ghost Range! Окей. Имаме три кутийки, нека ги отворим. Уж няма ни се падне от тях, но да. Ами да, той късмета не ми е хубав. Но поне бинахме чаленджа. И като цяло ще е това от видеото, хора. Надявам се да ви е харесало. Може да играем от една игра на дуел. Това ще е хубаво. Но не. Мен, чао и до следващия път.